Здравейте, дами и господа, аз съм Рети Голбеге и днес ще се пробвам да направя на... Аз не знам името. Адвенчър капиталист. Нещо като ревю. И вие, ако сте играли фермерама, това е нещо подобно без фермите и обирането. Значи, първоначално почвате с ето тези лимони по 1 долар. Ето така ги натискате и то се зарежда цялото и ти дава парите и ми пишат. И нали се зарежда, после си купувате това. От тук може да ги апгрейдвате. Тук може да видите какво сте анлокнали. Ето ви галерията с анлокове. Вау, доколко може да си апгрейднеш портокали. 10 000, найс. Аспа. Какви портокали мога, нали? Тук има апгрейди, които... Ето, например, ако си го апгрейдна това, вижте. Колко? Това ми дава 1 милион. Като го апгрейдна, ми дава по 3 милиона. И от тук, като ги апгрейднеш, оп. Так. Добре, а стига е много време за да, от тук купувате менеджери. Например, но, вижте, това трябваше да го цъкна, за да го пусна. Ако си купа менеджер с това, директно ги пуска, когато свършват ето. Ето, виждате ли, купил съм си менеджера за тях. Тук имате инвентар и ви пише какво имате. Нали? Като цяло, тук събирате ангели, които и аз не знам как да ги събера, не знам на къде съм тръгнал правя ревю. Ето тук най-вероятно пише, но не мисля, че те. Тук виждате колко бонус 5 ангел. Или пер, пер го кажи. И Climate with Restart. И тук Climate Angels, ако имате ето тук. От тук, например, но сега ми е едно и ми струва толкова. Да го апгрейдна 10 пъти ми струва толкова, а 100 пъти толкова, а това ви е на макс, колкото може да го апгрейднете. Както виждате, имате и шоп, в което, нали, може да си купувате с злато. Тук може да видите вашата чичка. Ето тук колко кеш сте събрали. Нали колко имате? Това не знам за какво е. Ето тук, нали, ви пише колко ангели и колко така. Тук пише New humor like no way. И нали... Извинявам се, че кашлям като купила, нали, тук пише някакви седно статуси или новини, абе, те да знам, тук може ги последвате и да. Ето тук, както виждате, това е Moon Event, това е Mars Event, който ще можете да го отключите като един трилон направиме. Което ще бъде трудно. По принцип тази игра е има и за телефон и е доста приятно. Или, ето тези пари ги изкарвате от тук и от тук, доколкото знам. Тези не знам откъде. Ето, нали, това ви е сегашния евент, има още, има коледен, има Blue Friday, има нали, Хелуин, има New Year Resolution и да, в момента е нали, Свети Валентин, найс. Както виждате, тук са ни доста бедни
цените, защото не съм ги апгрейдвал. Не. Трябва да си купа менеджер. Да. Виждате и сега всички се зареждат. И да, играта е доста лесна и забавна. Това никога няма да го цъкна повече. Да, вижте, има тук, нали, интерес. Ето тук може да си сменяте пола. Ето, например, жена, някаква циганка. Да, не казвам нищо лошо на жените, но тук да. Ето и да, играта е лесно, за мен е забавно. Е така, няма какво правиш. Как съм аз в момента? Си играете. Я чакай. Аз какво се мъча? Ето. Виждате, сега изкарвам много повече пари. И да, ако не знаете за какво е евент, ето. Аз не съм го чел. Love is the oil, but not just the love of money. Nice. Да, не знаете ми, това е края на епизода. Довиждане.